Ще изпея една песен на Мара Кери, Кенли. И след това Катерино. Кенли. No one can to get to save me. No young clist jo malive. When geza jo zabatena na lecho mo. Кенли. Да. Да не става въпрос за without you. Не. Кенли. Това на какъв език беше? На английски.